Здравейте, приятели! Искам да ви поздравя с днешното събитие. Днес се събрахме членове и учредихме, имаме учредително събрание, учредихме сдружение с нестопанска цел. Името на сдружението се казва Приятели на язовир Домлян. Може да ни намерите и във Facebook на нашата страница Приятели на яз.домлян. Там може да следите всички наши инициативи. Сдружението е съставено с идеална цел, както казах. Двете основни неща са зарибяване и опазване, с което ще се занимаваме основно. Какво повече мога да кажа? Опитваме се да въведем някакъв ред, някакви правила. Искаме нещо да остане след нас. Много години язовир Домлян беше подложен на бракониерски набези и на недобросъвестни риболовци. Това нещо се надяваме, че в течение на времето ще го променим. Имаме желание, имаме воля, имаме и приятели, които ни помагат. Организираме мероприятия и състезания за дечица и за наши членове. Надяваме се, че спонсорите, които досега помагат за тези наши начинания, ще продължат и за бъдеще. Стараем се да дадем подаръчета на всички дечица и по този начин да популяризираме риболовния спорт сред децата, да ги изведем сред природата, защото имаме едно уникално и прекрасно съоръжение, каквото е язовир Домлян. Виждаме блясъка в очите им и радостта, когато ловят някоя рибка. От друга страна пък се опитваме чрез тези мероприятия да популяризираме и риболовния спорт като цяло и дейността на сдружението. За сега трудно постигаме каквито и да било цели, но имайки предвид, че работим едва от около 8 месеца, смятам, че направихме немалко до този момент. 3 зарибявания, 800 кг каракуда, 800 кг шаран, от които 500 кг професионално отгледане, дават изключителен прираст за водоема. Какво друго мога да кажа? Надяваме се, че ще се включат все повече хора в това, което правим, защото при нас всеки е добре дошъл, който има добри идеи и е воден от инициативата да правим и да градим нещо, защото, пак ще кажа, прекалено дълго рушихме България и стигнахме до там, че едни избягаха, други поеха по път, по който ние не искаме това да се случва, искаме децата ни да растат тук. И да върнем облика на язовир Домлян от началото на 90-те години. Който иска да се включи, било то чрез дарения, било то чрез помощ, която е свързана с опазването на язовира, правим обходи и проверки. Това нещо е свързано с хора най-вече и с средства. До този момент всички момчета, които идват с собственици коли, плащат всичко от собствения си джоб. Надявам се, ако привлечем спонсори, едно от нещата, които ще направим за бъдеще, мисля, ще поне бензина да им плащаме, защото наистина на всички ни е трудно. Имаме идея за бъдеще да направим собствен развъдник за рибки, да не даваме хиляди лева за рибявания, да ги произвеждаме сами. Това също смятам, че е постижимо в, може би, до няколко години. Стига да щата да имаме късмет и да имаме подкрепата на хората, които до този момент ни подкрепят, защото без хора нищо не можем да направим. Ние гарантираме пълна прозрачност на всяка стотинка, която са дали. Било то под формата на дарение, било под формата на членски карти. И това е едно от нещата. Другото важно нещо при нас е, ние не взимаме еднолични решения, вземаме заедно решенията, защото това е правилният начин. Мисля, че това, което правим, има голям потенциал в Карлово, Сопот и областта, тъй като имаме само един свободен язовир.
за риболов, всичко останало е раздадено на, на някакви концесии и хората няма къде да риболуват. Затова се надявам, че ще се включат и ще откликнат повече хора на нашия пример, както за опазването, така и за даренията. И надявам се след няколко месеца да започнат да си валят билети от нашето сдружение. Това е другото важно нещо, което ще направим. Когато започнат да ги издаваме, ще ви уведомим най-вероятно на нашата фейсбук страница. Искам да благодаря на всички, които се включиха в кампанията тая година. Събрахме достатъчно средства и пуснахме около 30 000 рибки. Надявам се до година да запазим същото темпо и да можем да си позволим отново да направим такова зарибяване. Днес избрахме управителен съвет и председател на сдружението и до броени дни ще го регистрираме в съда, за да бъде всичко законно. Както казах, за всеки лев, за всяка стотинка ние даваме отчет. Няма от какво да се срамуваме и няма какво да крием от хората. Те имат право да знаят какво се случва. Надявам се да ни подкрепят и да дойдат да видят как работим и на който му е интересно и иска да се включи, нека да се свържи с нас, за да направим една среща и да видим как, по какъв начин можем да се съдействаме. Работим и с инспекторите от Яра, имаме разговори с шефа на горското, шефа на полицията в Карлово, шефа на полицейски системи. Нито една институция не ни отказва съдействие. Просто смятам, че трябва да започнем малко по-сериозно да работим и да бъдем по-отговорни. Както и да се обърна към всички наши членове, нека да спазват закона за рибарство и аквакултури, защото глобите наистина са много големи. Ние, проверките, които правим, не целим да влизаме в конфликт с хората, напротив, опитваме се да опазим това, за което се борим вече 8 месеца. Много е трудно, ако някой мисли, че е лесно, нека да дойде, пак ще кажа, и да види как се случват нещата. Има много упреци към нас, много сериозни обвинения и нападения, но докато съществува Езовир Домля и нашата организация, ние ще се борим да променим както мнението на хората, така и начина на мислене и това, което се случва там.